Здравейте, хора, и днеска ще направя едно малко отваряне на качинки. Имаме 4 бигбокса и 4 малки качинки. Тези 4 бигбокса ги спечелих от тук. Ето, виждате ли? 4. За жалост, повече не мога да играя, защото имам 4 хикс. Ето ги. И вече не мога. Мапа беше този, спечели ги всичките. Този само последното да го спечели. Чуда се какъв ли е на баунти. О, ес, най-добрия за Пепа. Този добър е за май за Леона. И този е хубав. Да, сега. Идваме на кутийките. Ще почна само с една ляма и после... Тикетиес. Ще можем да играем на питгейма. Добре, сега ще отворим всички малки чики. 2 тикета, окей. Искам за пок нещо, ако ми дада, ще бъде добре. Добре, последната малка. Поне диаманти да ми дадете. Да, защо само тикечи ми дават? Значи тия хора... Хора, това си е суперско. На Габи също беше му се случило веднъж. Вау, само чикити. Пепа, я да я видя. Колко я става? Малко. Нищо, сега играем бигейм. Не 15-10. Сега, хора, кой герой? Ами, ще направя... Джесика. Ще ми остана 2 тикета. Добре, сега. Добре. По-добър съм. Има още една Джесика. Супер! След малко ще се върнем, хора. Добре, ето ни. Боса махнахме му 8%. Не много, но... Трябва да сме много внимателни. Не. Кая. Казва се Кая. Не Кая. Каджа. Много странно име. Хора, внимавайте, аз се възстановявам и атакувам с цяла сила. Много е досадна тая, едва ли ще спечелим. Не. Аз не съм ме ударила нито веднъж, хора. Не днес. Добре. Не е днес. Не. Днес е. Прополовихме. Остана ни още малко и ще я бием. Хора, трябва да я оцеля. Трябва. Следващия път ще бъда пам. Не. Ще стана 2 минути, а ние не можем да я бием. Значи смятам ли да изгубим. Че ще изгубим битката. Давай, Руса! Мой пич! Давайте! Еса! Най-после! Добре, за сега изгубихме, но колко ще ни даде? И още един бокс. После ще го отворим. Имам за 2, ще бъда пам, защото може и да стана аз боса. Тя апгрейдва, нейното апгрейдва. И затова предпочитам да съм пам. Не! Хубава работа.
Бем, пам, хенгор, спам. Добре, трябва да сме много внимателни, защото той Дайнамайк изглежда, че е много силен. И е хитър. Но недостатъчно за пам. Аз не съм го ударил. Най-после го ударил. Бегам. Добре. Аз почти си направих супер. Съм сега малко така. Ой! Дай на така. Мале, хора, това беше истински късмет на начинаещия. О, Леон! Май той е Леон, има Стар Пауъра. Не казвам, че аз го нямам, аз го имам, но... Било ми... Тая Роса... Леона за втори път се пуска, Джесика вече се е пуснала кучето. Аз единствено още не съм направила превесото. Рикото още не го е направил. Добре, не съм единствена. Но ако го направи сега, направо ще се... Не! Добре, вече го направи супера. И ще го пусна. Не! Как се размени хора, това беше смет. Аз ще присъствам на убиването на Дайната. Аз ще го убия. Yes! Хора! Аз убих Дайнамайк. Аз съм старплеера. Ще имаме за още два. Ще са две бокщи. Бонус? Не. Кой? Пама, бритно. Хайде, дайте ми за покичо. Аз му казвам покич. Изглежда, че днеска няма да има поко или разни такива. Но, вижте, може да ми се паднат стъпалата на Шели. Чакайте. Така. И имам на тези двамата. Само тея много искам някой от тези двамата. Добре хора, чао и до следващия път. Не забравяйте лайк, сабскрайб и коментари.